Та победа, коментарите за боя. Къде надиграхте вере? Ами, опитахме се първите минути да излезем така, да покажем, че имаме по-голямо желание и матча да се реши с футболни достоинства, защото не мислим така, че имаме по-добри футболни достоинства от тях. Мисля, че го направихме първите минути и матч се реши с по-голямо желание, по-голямо искане за победата и мисля, че играхме по-добър футбол от тях днес. Втори пореден матч започваш като титуляр на поста на ляв защитник. Как върви конкуренцията с Леони и така, как се чувстваш на колеги? Ами аз имам добър конкурент в лицето на Леони, но това мисля, че е добре и за двама ни. Това е по-добре за целия отбор, като има конкуренция, развиваме се повече, всяка не ти може да си позволиш в някой тренировка да се отпуснеш, защото като имаш добър конкурент на твоята позиция, също време той ще спечели място. Борим се всички момчета. Мисля, че така направихме боеспособен отбор, на всяка позиция има равностойни футболисти. И това си говорим вътре, че така доста добри футболисти ще остават някой път да почиват, но това е нормално. Ще гледаме да се справим с това нещо.